Здравейте с новините по света и у нас. 3475 нови случая на заразени при направени повече от 9000 PCR теста. Така над 38% от направените проби през последното денонощие са положителни, според данните на единния информационен портал. Излекуваните през последните 24 часа са 2435. В болница остават повече от 6600 пациенти, близо 500 от тях в тежко състояние. Починалите за деня са 153-ма, а какъв е националният план на страната за готовност при пандемия, ще стана ясно след час, когато в Министерския съвет започва брифинга на здравния министър, професор Костадин Ангелов и председателя на оперативния щаб, генерал Венцислав Мутафчийски. В Европа, след трудни дебати и бунт на консерваторите, Великобритания въведе нова система от по-строги карантинни мерки. Затварят магазините, които не продават стоки от първа необходимост. Противници на новото затягане на мерките в парламента са на мнение, че те ще бъдат пагубни за британската икономика. Очаква се Лондон да обяви известно разхлабване в дните около Коледа. В Австрия от 6 декември започва поетапно облегчаване на мерките. Ще отворят врати, училищата и университетите, както и магазините. Хората обаче ще трябва да носят маски на всички обществени места. Същата мярка е в сила и в Турция, където отбелязват първи ден от началото на по-строгата карантина. Истанбул опустя след влизането в сила на полицейски час от 21 до 5 сутринта в делничните дни и пълна забрана за излизане през уикенда, освен при спешни случаи. Затворени са училищата за най-малките деца, не работят и детските градини. Турските власти съобщават, че ако мерките не дадат резултат, ще бъдат затегнати допълнително. 5 са жертвите на инцидента в германския град Трир, където автомобил се вряза в пешеходци. Сред загиналите е и 9-месечно бебе. 14 са ранените. В ранния следобед 51-годишен местен гражданин блъсна с висока скорост група пешеходци в центъра на града. Мъжът е задържан, разпитите продължават. Според германската полиция няма данни мотивите му да са терористични. Твърди се, че алкохолната проба на шофьора е положителна. По време на разпита мъжът се е разплакал и отказал да говори. В Трир се проведе бдение в памет на загиналите. Няма данни сред пострадалите да има български граждани. Протест на капитан Андреево заради забавената обработка на камиони и товари на границата между двете страни. Български и турски превозвачи недоволстват срещу продължаващото образуване на километрични опашки на пункта, въпреки проведената среща с ресорните министерства през октомври. По данни на бранша, времето за обработка на товарите на границата остава непроменено и камионите продължават да изчакват по 2-3 дни. Превозвачите настояват за отчитане на увеличения трафик през пункта, вземане на спешни мерки и ускорена обработка на товарните автомобили. Очакваме да бъде изграден още един коридор за гранична полиция и за митниците да има достатъчно както кадрово обезпечаване, така и материално обезпечаване. Такъв тип изчакване от порядъка на 14, 15 до 20 часа би удовлетворил превозвачите на двете държави. А брифинга в Министерския съвет, за който ви съобщихме в началото на емисията, ще излъчим на живо от 10 часа. Останете с програмата на БНТ. Още проверена информация ще откриете на сайта ни BNT News.bg, както и в мобилното ни приложение. Хубав ден!